Все. Но то си е за тебе, бе, Мири. Що не се лекуват нещата, не се взимат. Аз както се трябва? лекувам. Кога? От време на време. Какво ти от време на време? Веднага. Всичко веднага. Та не, нещо чушленце, компоти, сладко, нещо. Знаеш, че доле за 3 години се направи шиго. Мама, пълна мизерия. О, пълна мизерия. Целият живот. Му негодници. С нощи сме били в дръвето. Ето. Ето. Станимире, Станимире! А ти не заслужаваш името. Това какво? Не се скърпа. Аз съм ти казала, че тя да не са един път едно. Ооо! И аз бира Си ми казвала, ми не тех обичам. млекте, и тех като млекте като параболи. И това са някакви две такива топчици бе стало, като за готвене такова. И сега ще ги извадих пред това двете, това ще напълни тъвото. Я река така едно. Едното го върнах там. Ако искаш да ти го дам, да си наготвиш. Ако искаш, отвори го и Ей бе, ой бе, ой бе. пакетче. И Не, меко, не, не. казах ти купичка да не си и се служи. Пушкис. Няма ли макарони? Ти не си, ама ти само си видимава да си ги. Четвърти род. Трон. О, копието. О, не успя. Отводи поводи. Не! Ма ти да не си отворила текната става. Защо? Ветера, думка. Мама Деница. Тя отворя на банята и тук на откъде е друго место, като никъде не е отворено. Друго место. Ей, Да фейл. се отворили прозорци. Виждаш ли едни изследвания неповторени, как те фъргат в тъч. О, И изпръгат ма в тъч. изработени Сега. без Той му направил конкретни изследвания. Сега му направи по-широко спектърно, повече. Разбираш ли? И колкото и ще да вече, като разбиеш на по-дребни, виждаш, ама като абсолютно всичко ти идва изведнъж, може и в момент му да му е било. Кога съм взели